За да не се чудите защо така натесничко. Не си лягай, човече. Ето там ще пробваме да си хванем двете стойки, тъй като имаме регистриран първи удар, за това сте усмихнати. Само че рибата не е при нас. Ето ги, едни от кастилските красавици. Дълъг, борбен, хубав шаран. Имайки предвид резултата, който дава дадено топче, ще се преориентира. Риболова е изключително труден. Почти не се вадят риби в момента на язовира. Ясно, тук 1,30 до и половина също има дълбочина, така че може би до там някои от водиците ще ги дръпнем малко, а сам ще ги вкарам в дълбокото, за да видим дали има поток на рибите. Имахме още един удар на същата остров. Ето го майстора. Сега ще видим. И когато нанасях плътно до дърветата, тогава имаше дълбочина, а сега като нанасям плътно до дърветата е малко залят. Рибите са големи, искат си малка стръв и можеш да правиш един пенеджийски риболов. Ситуацията става напечена. Променихме още веднъж стратегията. Това направихме и сега. И това е на едно от стърганите топчета.